И здравейте, потребители от YouTube и VBox, аз съм Вели Борко 1 и тук до мен е Мундо. Сега играем в сервера PvP BG Craft. Нищо, че няма хора. Да. Да. И мислиме да снимаме клипове. Ето това ни е хома, имаме си спаунери за прасета. Окей, тук имаме честове. Ако се питате откъде са тия блокове, от евентите. Имаме си Ender Chest, тия айтеми от PvP съм ги спечелил. И тук ще правим ферма за сиц или за диня. Сега да ви покажем спауна. Спаун. И ето го спауна. Не е нещо особено, но ето това. Тук е едно квадратно нещо отвътре горе-долу направено хубаво. Ендър честове навсякъде. Warp-ите, Warp екип, Warp Nether, Warp Rules, Warp Shop, Warp Survival и Warp Villa и Warp XP. И общо взето този епизод беше само за да ви покажем. Да, по-натам може да има и в други сървъри, ако има хора може да се биеме. Да, в Builder PvP сървъра може да играем, но аз съм бамнат, защото да, за 6 дни и след 6... Да, защото всички лъжат, че съм хак, защото ги убивам. Да, ние трима на един и като ги убиеме и те почват веднага, защото те са там по 5-6 човека. Те там бяха 7-8 човека и... Да бе, видях 7-8 човека тим. Абе, вас не ви засяга това. Защото сме бамнали значи сме бамнали. И общо взето. В този сървър главният е Борнгот. Мисля, че би трябвало почти всички да сте му гледали клиповете на Борнгот и Фридън. Фридън от вчера и той е админ в този сървър. Общо взето това е. И се видим следващия път. Абонирайте се за канала ми, харесвайте клиповете и чао!